И здравейте хора, аз съм The Horse YouTube. Това ми е първото клипче, което ще снимам. Може би, ако някой гледа това видео, знае ето този канал, вижте. Сега само много видео. Да, ето. Това ми е другият акаунт. Там може да ме последвате. Там имам около 26 абонати, имам един видеоклип, преди качвах много, но вече не се случва доста да качвам. И днешното видео ще играем Майнкрафт, после така навсякъде други игри. Така продължаваме. Сега тази игра, ако сте виждали, това е Майнкрафт. И чайте, че той си иска нещо. Замина си като куче. Добре, не знам защо. Тази игра е... Така сега... за първи път да ме спам на хубаво място. Бери дърво. Нали тук играеш с сервера други хора и те могат сега да се спамват по него, обаче не винаги се спамва точно така. Аз преди се бях спамвал там без дърво, нищо не може да правя. И аз съм, нали, също така познаете Александър Протос български букви. Там съм участвал, това е един мой приятел, с който сега сме малко. Така не е добро място. Нали, говорим си, нали, така нататък, обаче вече не стримваме много да направим видеа. Се чудите защо не качвам там от месец. Но гледайте видеята, интересни са. Да, интересни са. Но готини неща вътре. Правили сме всякакви Майнкрафт предизвикателства. И да, ако тя Алекс гледаш видеото, се абонирай, лайкни. Аз ще го линкна долу в описанието. Другия видеоклип, който сега още няма да обзорирам. Така, имаме прасенце. Опа! Сега ще започне играта на много след малко. Пази. Добре, това беше малко първи чудих. Какво си за богати? Бягай. Какво се случва тук? Бягай. Какъв е този сервер? Не знам какво се случва. Какво си ти, бе? Бягай. Кой го е създал това? Няма си напредстава кой е създал тази игра. Добре да го махне това, защото май ще ме преследва. Това май готина игра, може добра е за видео. Ако искате да говорим и ако искате някакъв да играем заедно, ще линкна имейла ми или ще го покажа в момента на видеото. Тъй като още не се занимавам много, ще ви го линкна имейла и ако искате да играете, ми пишете. В момента създавам и сървър Discord и Viber група, която и ние мога да линкна. Той е комьюнити, не е група, но ще създам и група. Така че комьюнитито ще го споделя долу, когато качвам видеото. Чуйте малко по-хатно. Така. Бородван съм с брадичка. Май ще трябва пожертва на малкото ръка. Той бая парла. Някой може да ми каже, без да спамя така, да получавам дървото. Без спамя. Някой ще ми обясни, защото аз не разбирам как. Майко, колко много. Сега.
Видеото ще бъде около 5-10 минутки, тъй като още може би YouTube няма да ми позволя да съм толкова дълго. Не, Макс. Ужас! Армия! Мога да убия, умра. А пък всичките тези неща се взимат за 20 минути. Да, пълят. Шарпнес. Майка да излиза. Уи! Да. Ако кача това видео и няма звук, извинете, защото още не се занимавам с такова. И в принцип сега ще го гледам на видеото след малко да видя дали има звук, защото един път се опитвах да правя, но излезна само едни неща се чуваха, дето не знам, тонковете ви не бях пускал. Сега всичкото го чувам от слушалките. Трябва за малко си заглуша микрофона и ще се върна. Камайко. Мале, нямам думи. Мале. Бошки. Май загубихме. Май загубихме. И да се надяваме, че няма повече и от мен,